Янакиевски подаде оставка. След като присъства на спасителната операция, Янакиевски заяви, че оставката му е морален акт на съпричастност и отговорност. На мястото на инцидента дойдоха още президента Георги Иванов и премиера Никола Груевски. Двамата поднесоха най-искрени съболезнования на близките на загиналите. В телефонен разговор с българския президент Иванов е уверил Георги Първанов, че Македония ще направи всичко за смекчаване на последиците от нещастието. Властите все още не могат да дадат отговор на въпроса как е допуснато претоварването на кораба Илинден, което според много туристи и местни жители е честа практика в Охридското езеро. Органите на реда са започнали разследване на причините, довели до трагедията. От местните служби потвърдиха, че машината е била с редовни документи и в пълна изправност. Във форумите на големите македонски медии хората са потресени от случилото се и възмутени от липсата на контрол в държавата. Някои дори искат доживотен затвор за алчния капитан, допуснал на борда да се качат 2 пъти повече пътници над допустимото. Сега отново към Охрид и Виктория. Вики, да обобщим още веднъж случилото се днес около 11 часа на Охридското езеро. Да, тук на мястото на трагедията няма променени данни. 15 са загиналите до този момент. Телата на 12 са идентифицирани. 3 тела все още не са идентифицирани. Всичко се е случило около обяд, час преди обяд. Кораб, натоварен с 52 души на борда, при 47 души капацитет, е тръгнал към манастира Свети Наум. Хората са тръгнали на екскурзия, но само някои от тях успяват да се върнат на брега. Мястото, откъдето са били извадени телата от Охридското езеро, е тук зад мен. Можете да видите в момента, макар че вече се стъмва и тук. Информацията, която имаме, че има 2 души в реанимация в болницата. Всеки момент президент Георги Първанов също ще дойде на мястото на трагедията. Тук е здравният министър, както и заместник външния министър Марин Райков. Вики, продължаваме да следим случващото се в Македония. Ще се видим с теб отново в BTV новините в 22 часа. Благодарим ти за това включване. Сега другите теми от деня.